Здравейте, колеги, отново. Пуснахме ги преди 10 на минути гълъбите. Сега ще видим откъде ще дойдат. Мисля, че... Уникално време за пускане на гълъби. Момент. 4 гълъба явно са се отцепили от ятата. Да. Другите къде са? Сега ще ги видим откъде ще се появят. Да. Тези 4 са моите, да. Другите къде са обаче? Да. Холандския гълъб с другите папардаци. Се отдалечим малко да видим дали ще успеем да хванем другите. Главното ято го няма си въобще. Стана вече 20 минути гълъбите. Това са първите 4 от пускането им. И то така, като гледам, този е единият дивак, другите 3. Да. Тези 7-8 гълъба бяха горе на фургона. Не на фургона, ами на гълъбарника. Защото вече фургон нямаме. Току-що се вдигнаха тези, но искам да хванем и тези, които ще дойдат, може би всеки момент от някъде. Тези са 4 горе. Тези са току-що тези, които литнаха. 10 на гълъба. Да, тези са тези, които литнаха преди малко и се смесват с тези 3, които дойдоха сами, но трябва да има още около 20 на гълъба. Основното ято го няма все още. Тези са тези, които литнаха преди малко. Общо взето. Какво да снимаме облаците в момента? Това не облаца, ами небето снимаме в този момент. Да. Няма нищо интересно в този момент, не знам, вече минава още 5 минути откакто снимаме. Това бяха някъде около, фактически около 10 на 12 гълъба има сами, да, това са тези ги. Тези, които литнаха преди малко, не търсим това главното ято, което не трябва на нас, което литна преди 20 на минути. Опа, ето го. 20 на минути, това е много, бе. Тръгвани и чак сега се прибират. Ето го, това първото ято е въпросното, за което ви говоря. Ето, сляха се. Това е цялата сила, която ще избухне на другия сезон, 2015. Сляха се, това е цялото ми ято. Без 2 гълъба.
които единия се щупи крилото преди сезона 2014, а другия, който си го откупих от главодрума. 17400, който ако го пусна естествено ще отиде при Стефан Радев. Общо взето ето го, цялото ято. Добре е, 25 минути да го няма, откакто го пусках. Това е много добре. Другото нещо, което не е добре, е, че неделя, знаете, има лов, така че ти заминаване от една страна е много добре, от друга страна не е добре, защото точно с един изстрел може да паднат. Айде да не е цялото ято, пак може и цялото да паднат. Какво направи? Не може да ги държим затворени. Все пак това са птици. Имат нужда да летят. Общо взето. И това е. Оставих вас съпричастни с тези 20-25 минути, които гълъбите ги нямаха и бяха тръгнали на някъде. И се сляха вече с останалото ято. Това вече е най-красивото от цялата работа. Колеги, в хубав ден да си гледате цялото ято как лети. Тридесет гълъба, 30-35 гълъба. Тези гълъби, живот и здраве, ако Сокола ни оттърве 2-3-4-5 гълъба, да се надяваме да ни отърве някой. До сега ми разпра 2. Да видим, но няма загуби, само ги поре и тук се занимавам с тях. Лекуваме ги и така нататък. Да. Довиждане, колеги, до скоро.